Много хора успяват да свалят килограмите, но почти никой не успява да ги задържи. За щастие има един много прост и лесен за изпълнение, научно доказан метод, който помага на хората да задържат резултатите си завинаги. Точно с този метод от вече 11 години помагам на супер заети хора да влязат в страхотна форма и здраве. Затова гледай внимателно, води си записки и да започваме. Номер 1. Как изобщо отслабваме? Според науката единственият начин, по който можем да изгорим мазнините, е като сме в калориен дефицит, т.е. когато приемаме по-малко калории, отколкото ни трябва, за да поддържаме теглото си. Ако се чудиш какво е калория, калория просто е енергийната единица, която има всяка храна. В момента, в който започнем да приемем по-малко калории, отколкото нашето тяло изисква, за да поддържа сегашното ни тегло, тялото ни започва да използва мазнини като гориво за енергия. И започваме да издишваме мазнините под формата на въглероден диоксид. Ако искаш да изгориш мазнините, докато ядеш вкусна, лесна и бърза за приготвяне храна, съм ти приготвил безплатни фитнес рецепти. Може да ги вземеш веднага напълно безплатно от линка в коментарите под това видео. Номер 2. Проблема с нашия метаболизъм. Истината е, че когато започнем да отслабваме, нашият метаболизъм се забавя, защото ние ставаме все по-малки и по-малки, а колкото по-малки сме, толкова по-малко калории гори нашето тяло. Защото ако сме 100 кг и ходим 10 км на ден, ще горим много повече калории, ако сме 60 кг и ходим 10 км на ден. А всичко това просто е защитна реакция на тялото ни. Сваляме килограми, нашето тяло си мисли, че сме на място, където няма храна и ние започваме да умираме. Вследствие на това то забавя метаболизма ни, за да можем да оцелим възможно най-дълго. И точно поради тази причина много хора не могат да изгорят мазнините, защото метаболизма им се забавя прекалено много. А ако искаш не само да отслабнеш, но и да изградиш едно красиво и стегнато тяло, само с минути тренировки на седмица, съм ти приготвил програма за вкъщи и за фитнеса. Преди се продаваха за по 200 лева, но сега ти ги давам напълно безплатно, веднага, от линка в коментарите под това видео. Номер 3. Защо 90% от хората връщат килограмите обратно? Главната причина за това е, че хората отслабват по начин, който мразят, с прекалено много гладувани, прекалено много ограничения. Този начин на хранене не може да бъде поддържан от тях за постоянно и следователно, когато най-накрая им писне да умират от глад и да ядат 3 ябълки и 2 ореха на ден, те започват да се хранят както преди. А всичко това гладуване значително е забавило метаболизма. И в момента, в който започват да се хранят както преди, те започват да консумират много повече калории, отколкото докато са гладували. По този начин тялото започва да запазва тази излишна енергия като запас под формата на мазнини. И така ние много бързо и сигурно отново връщаме килограмите си обратно. Номер 4. Как да задържим резултатите си за винаги? Най-доброто, което можеш да направиш, е да отслабваш по начин на хранене, който харесваш и който можеш да поддържаш за винаги. Без прекалено много гладуване и без лишения. И може би едно от най-важните е достатъчно протеин. Протеинът е макронутриентът с най-висок термичен ефект, който между другото гори калории, като го храносмиламе. Но най-важната функция на протеинът е, че ни помага да си запазим мускулната маса или дори да я увеличим, докато отслабваме, което ще държи метаболизма ни бърз и няма да уврежда здравето ни. Защото когато губим мускулна маса, ние ставаме по-малко сетивни към инсулин, което може да доведе до инсулинова резистентност или диабет. Хранейки се с вкусна, но здравословна, високопротеинова храна, ти ще започнеш да отслабваш. И в един момент, в който вече се харесваш достатъчно, не искаш да сваляш повече килограми, най-доброто нещо, което можеш да направиш е просто да отидеш в интернет, да намериш калориен калкулатор, да въведеш новите си данни, т.е. новите си килограми и така нататък, и той ще ти даде един брой калории. Тези калории са новите калории за новото ти тегло, които са ти нужни, за да поддържаш теглото си. Тоест, ако започнеш да ядеш тези калории от калорийният калкулатор, ти ще задържиш килограмите си и няма да върнеш сваленото от теб, както повечето хора правят. И най-якото е, че тези калории за поддържане на теглото ти ще са повече от калориите, които си ял, докато си отслабвал. И точно така можеш да ядеш повече, без да покачваш килограми.
просто защото стоиш в зоната за поддържане на теглото. Добре, направи това и със сигурност ще можеш да отслабнеш и задържиш резултатите си за винаги. Но истината е, че никога няма да успееш, ако правиш 5-те грешки, които за съжаление повечето хора правят. И точно заради тях никога не успяват да изгорят излишните мазнини. Затова ако искаш да научиш кои са тези грешки и как да ги поправиш веднага, гледай това видео сега.